Гневът много често има лоша репутация. Много хора са научени, че да се ядосваш е нещо лошо и затова потискат чувствата си, за да изглеждат спокойни и овладени. Но гневът е важен сигнал. Той ни показва, че някоя наша граница е била нарушена, че сме преживели несправедливост или че важна наша нужда е останала неудовлетворена. Когато потискаме гнева си дълго време, той не изчезва. Напротив, често се превръща в раздразнителност, тревожност, безсилие, натрупан стрес или физическо напрежение. Може да го усещаме като стягане в гърдите, пуца в гърлото, топка в стомаха или участено сърцебиене, изпотяване или с постоянна тревожност. Това се отразява на отношенията ни, на работата ни, на способността ни да поставяме граници и да заявяваме себе си. Много често влияе върху самочувствието ни. Гневът не е проблем. Проблемът е, когато не знаем как да го разбираме и как да го изразяваме по здравословен начин. По време на терапията човек започва да опознава себе си и своите чувства, да ги назовава по-ясно и да разбира те откъде идват. А когато разберем чувствата си, можем да избираме как да реагираме, вместо просто да се борим с тях. Ако разпознавате себе си в тези думи, свържете се с мен за вашата първа консултация. Казвам се Елена и съм психотерапевт. Моят телефон е 0879855786 или в моите социални мрежи на Facebook, Instagram и TikTok. Не се притеснявайте да ми пишете. Работя онлайн.